Здравейте, абля! Това е Андреас от eSurfer и FWheel School, Audio Берлин. Преподаваме от 2018 година. Нашите ученици се обучават на асансьори, аудиетрон и дъската за полети. И днес ще ви покажем как да карате eFoil на флайтборд. Добре, да започваме. Сега сме точно до водата. Магазинът е на 5 метра от тук, дъската е на 5 метра тук, а водата е само на 3 метра тук. В нашето училище всички наши инструктори използват радиослушалки, за да могат да говорят с вас в реално време, което прави ученето на eFoiling много по-лесно. И да, трябва да влезете във водата, просто не се опитвайте да тръгнете от дока директно на дъската, това не работи, трябва да влезем във водата и бъдете внимателни. Има мачта с голямо крило, особено за начинаещи, те обикновено използват големи крила, така че и последната трета от дъската, просто помнете, че има мачта и крило и просто се опитайте да не го ударите с краката си. Ако сте внимателни и мислите за това, е лесно. Нищо няма да се случи. Просто винаги имайте предвид, че има нещо отдолу. Така че, когато сте във водата, дъската е във водата, това, което правите е да се качите на дъската. И отивате колкото е възможно по-напред, докато носа не влезе под водата. Това не е добре, защото Bluetooth дистанционното няма да има контакт. Антената е тук на дъската, така че се върнете малко назад, за да може носът да е извън водата. Това е дистанционно за летяща дъска. Винаги ще бъде заключено, така че е безопасно в случай, че го натиснете по погрешка. Така че това, което трябва да направите, е да го натиснете веднъж, натиснете минус бутона и след това е активно за 5 секунди. Така че трябва да ускорите в следващите 5 секунди, иначе ще се заключи отново. Един път, два пъти и сега всъщност можете да ускорите. Винаги ще започва на първа предавка, която е много бавна. Така че това е добре за начинаещи. Но това, което ще забележите, когато ускорите, е, че носът иска да се вдигне. Иска да се вдигне. И трябва да се придвижите напред, за да държите дъската паралелна на повърхността. Независимо дали летите или сте на повърхността, тя винаги трябва да бъде паралелна, не така. Защото иначе крилата ще ви спрат. Така че, ако ускорите, трябва да сте нещо като тук. Вижте, колко съм напред. Но ако отпуснете газта, трябва да се придвижите назад, защото иначе носът ще отиде под водата. Най-лесният начин да се движите по дъската, защото може да имате неопренов костюм и гумена подложка тук на eFoil, е просто да използвате лактите и коленете си, за да се придвижвате напред и назад. Сега караме, докато лежим на предавка номер 1. След като се почувствате комфортно, просто натиснете бутона плюс, за да ускорите до предавка номер 2. Не се притеснявайте, няма да получите голям тласък. Имате 20 предавки, но ще забележите, че може да се наложи да се придвижите малко по-напред, нали? Защото дъската не е паралелна. Тогава опитвате 2. И тогава това, което се опитваме да направим заедно с треньора, е да се опитаме да намерим правилната скорост, при която все още се чувствате комфортно. Но в същото време дъската планира. Ще чуете това в шума, а треньорът дори ще го чуе чрез радиото. Но идеята е да намерите скорост, при която се чувствате напълно комфортно да натиснете с пълна мощност и която не е твърде бърза за вас. И тогава всъщност отново правим малко някой завой наляво и надясно. Бъдете внимателни, никога не отпускайте газта. Напълно, защото ако го направите, е като да изключите мотора на самолет. Да, ще се спуснем, но това не е начинът, по който искате, така че просто много бавно отпуснете спусъка, ако искате да спрете. В противен случай носът ще влезе във водата. След като се почувствате комфортно при определена скорост на определена предавка и това зависи от теглото. За някои хора това е предавка номер 3, за други е 4, за някои е 5. Ще разберем това заедно с треньора. След като се почувствате комфортно, следващата стъпка е да преминете на колене. За да преминете на колене, поставете ръцете си тук и придвижете коленете напред. И вижте къде съм на дъската. Наистина съм в първата трета на дъската и всъщност ми трябва това, за да натисна дъската надолу. Ако се откажа от газта, трябва да се преместя назад. Но ако планирате, наистина сте като куче тук на дъската, тогава
Отново опитваме някой завой надясно и наляво и когато се почувствате комфортно, може да искаме да опитаме да полетим малко, докато сте на колене. Опитвам се да не губя твърде много време на това, защото хората се вълнуват толкова много да летят, докато са на колене, че не искат глава да спрат. Но целта е всъщност да стоите на дъската и да летите. Затова се опитвам да го направя кратко. Въпреки това, е добре да получите първото усещане какво е излитането, така че за да излетите, трябва да пренесете тежестта си назад много бавно. И в даден момент ще се издигне. И за първия полет, аз съм моя клиент, просто го правим за 1 секунда, след което отново се придвижваме напред и кацаме. А следващия път, може би 2 секунди, 3 секунди и така нататък. Въпреки не това, когато се приземявате, дъската ще става все по-бавна. Така че след втория или третия път трябва да се върнете на повърхността, да й дадете време да ускори. Отново, преди да се издигнете отново. Ако сте нещо такова и не сте излетели, това не е проблем. Тогава просто правите нещо такова. И ще има момент и ще се издигне. И се придвижвате напред, за да се върнете на повърхността. Да, това е всичко с колениченето. Следващата стъпка е да се изправите. Сега имате малко опит на колене, дори с някои приземявания и летене. Следващата стъпка наистина е да се изправите. Искаме да стоим на дъската и да летим. Така че, за мен аз първо съм глупава. Десният крак е отпред. Така че това, което правя, е, че вземам моя десен крак и го поставям пред дясното коляно. Така. И след това се изправям много бавно с цялата си тежест напред. Цялата тежест е тук или 80% е на предния ми крак. И това е защото искам да държа дъската надолу, не искам да лети, защото би било без контрол, искам да я държа надолу. И след това поддържаме скоростта. Помнете, не тръгвайте от спусъка. И след това се опитваме да се затоплим на повърхността с някой завой наляво и надясно, така че цялата тежест е на предния ви крак, за да го държите надолу. Вижте как стоя много широко наляво и надясно и към предната част на гърба, защото това ви дава достатъчно пространство, за да прехвърлите много бавно тежестта си в едната или другата посока. И не стоя като на сърф, нито стоя така. И обикновенно единият крак е пред дръжката от дясно, а другият е зад дръжката от ляво. Ако не знаете дали десният или левият ви крак трябва да е отпред, обикновенно правим малък тест с нашите ученици. Това, което правим, е да му дадем леко побутване, без да му казваме, че ще направим това. И съжалявам за това, но така беше десният му крак. Десният крак ли е? Да. Така че това обикновено работи в 80-90% от случаите. След като се почувствате удобно на повърхността с вашата дъска, е време да летите. Да, вече имате малко практика. Докато сте били на колене, така че процедурата е същата, нали? Пренасяте тежестта си назад много бавно и ще има момент, когато всъщност започва да лети. И започвате отново с 1-секундно докосване, 2-секундно докосване и помнете, с всяко докосване ще става все по-бавно и по-бавно. Така че в даден момент трябва да му дадете малко време на повърхността, за да достигне отново правилната скорост. Ако вече тежите твърде много на крака отзад и все още не летите, това всъщност би било знак, че сте твърде много напред. Така че в този случай трябва да върнете краката си назад. Правите това, докато отново се придвижвате напред, за да сте стабилни на повърхността. И тогава бавно премествате краката си назад. И тогава опитвате отново. Идеалната позиция е да стоите много удобно, много отпуснато, когато летите. Тази позиция на краката всеки трябва да я открие сам, наистина зависи от теглото. Също така зависи дали се движите срещу вятъра или ако вятърът е отзад. Ако е отзад, вятърът всъщност ще ви натиска надолу. Ако вятърът е отпред, той всъщност ще ви изтегли нагоре.
Сега е важно да паднете по правилния начин, за да не се нараните. Ако нещо се обърка, просто не се опитвайте да останете на дъската до самия край, защото може да се случи да се насочите в тази посока и да паднете върху крилото. Ако се оставите да паднете достатъчно рано, нищо няма да се случи. Просто се оставете да паднете в посоката, в която така или иначе падате. Не е нужно да скачате, просто се оставете да паднете наляво, надясно или назад. Опитайте се да избегнете падане напред, защото тогава дъската може да отиде зад вас. Ако летите и се чувствате неудобно, можете да опитате да се насочите отново напред и всъщност да се върнете на повърхността. Така че това може да помогне за решаване на проблема. Ако не, просто се оставете да паднете. Бих казал, нека отидем до водата